Преди, например, захвърлянето на запален фаз в контейнер, едно от другите неща. В края на наредбата са предвидени много конкретно и точно разписани органите и лицата, които трябва да спазват, които трябва да контролират изпълнението на наредбата, да издават актове и въз основа тези актове да пишат наказателни постановления. Това се разбира се кмета и администрацията, органите на МВР, столичния инспекторат. Абсурдно имат... да си представим полицаи до всеки контейнер. Няма нужда да има полиция до всеки. Съседи, разбира се, в тази случай ще бъде инцидентно. Ще бъде инцидентно. Разбира се, че не всички нарушения могат да бъдат автоматично констатирани. Да, не живеем в държавата много реално. Точно така, но в по-голямата си част мисля, че ще има начин да се санкционират граждани. Разчитаме на съседите най-малкото за това, че те също живеят в този блок. И ако си замълчават, когато съседа от горния етаж ще събере целият блок в едно най-лоново пликче и го изхвърли през прозореца долу на детската площадка, а те само измърморят под носа си. Това значи две неща. Първо, че не се интересуват от околната среда, в която живеят, и второ, че така им харесва. Другия вариант е да вдигнат телефона в столичния инспекторат, да си превъзмогнат така съседските отношения, да кажат, елате и го глобете този Иван Драган Петкан, защото той хвърля и на моето място. На този телефон трябва да звъним, за да се оплачем на столичния инспекторат. Най-бързо на столичния инспекторат. Да. Другото, което е ново, искам да го подчертая, че е редуциран часа, в който може да се издига шум в етажната собственост. Значи, независимо дали става въпрос за ремонтни работи, за строителни работи, за извършване на друг с други източници на шум, като музициране, цикляне на паркет и така нататък. Това сме го предвидели. Трябва да става в точно определен час. Между 9 и 14 и от 16 до 19 часа по-рано, от часа беше 22 часа. Сега сме го редуцирали с оглед тишината. Има много оплаквания, че се дига шум в етажната собственост. И просто сме се съобразили и с предложенията на гражданите. И за тях важи това 5000 лева? Абсолютно. Да, за всички важи 5000 лева. В студентски град ще ходите ли, когато вървят купони там, или там няма да има кой да се плаче? Те не се оплакат много, защото утре купони е пред тях, така че. Така, много разчитаме на гражданите, че в хода на приемането на наредбата нейния коментар и с оглед някои разпоредби, които ще подлежат на изпълнение и прилагане, гражданите са много активни, звънат ми по телефона от най-различни места на София с предложения за промени, за усъвършенстване на наредбата, и разчитаме на гражданите, че те ще бъдат в една активна позиция, както по отношение на разпоредбите, които ще приемаме, така и по отношение на нейното прилагане. Обсъждани ли са тези нови мерки с представители на етажната собственост? Не, с представители на етажната собственост не. Те имат възможност в рамките на този един месец, всеки, който се интересува, страницата на Столична община по закон сме длъжни там да я сложим, да вземе отношение, да си каже, да се поинтересува. Това му да обогати мерките, ако да намери за добре. Може би ще има и други нарушения, които не сме ги предвидели. Които не сме се сетили. Как стои въпрос, например, с автомивките? Все още не малко от тях са незаконни, водата пък, с която мият колите, си е питейна. Ние сме предвидели в наредбата толкова, доколкото се отнася до обществения ред, да не се вдига шум. Това може би е предмет на друг нормативен акт на Общинския съвет. А тук сме предвидели само тези, които са източници на шума, примерно форсирането на колите. Действително е забранено миенето с питейна вода, изливането на вода през балконите, защото аз, например, трябва ви кажа, че съм лично потърпевш напрекъснато някой полива над мен. Това е също, много граждани се оплакват от това нарушение. Забранявате и продажбата на вестници по кръстовищата. Създава опасност за движението. Има го в много големи столици. В Париж, в Виена. Това си е една обичайна гледка там. На вас ви пречи? Не знам. Не само на нас пречи, на всички, които карат по улиците. Особено в този тежък трафик, като се изтича някой с един нарч вестници, от който не вижда на 2 метра пред носа си. Е много лесно да го повозиш до следващото кръстовище. Добре. Благодаря за този разговор. Ще следим темата. Разбира се, ефекта от всичко това, което готвите. Продължаваме с другите акценти тази сутрин.